Много ви е хубаво селото, да. Лятото сигурно е пълно. Да. Вярвам, че има доста интересни бизнес възможности, които съществуват в тези региони. Не е нужно да се слага етикет на нещо, да се казва ти си постоянно работиш фриланс или постоянно работиш в офис. В Щатите в момента има 60 милиона души, които работят на свободна практика.